палеоботаник. Той възстановява климата на базата на растенията, които открива. Но не какви да е растения, а отдавна изчезнали. Останали са обаче отпечатъците им. Наричат се фосили. По нашите земи е имало страшно интересна растителност, която в момента почти не може да се срещне вече. Ето, например, този фосил от едно растение, което в момента се среща само в Карибския залив и Централна и части от Южна Америка. Едно тропическо растение, което обаче се е срещало в източните части на Родопите преди 30 милиона години. Това растение е запазено благодарение на изригването на един вулкан, който е отделил огромно количество вулканична пепел. Тази пепел е затрупала голяма територия. След време се е превърнала в една много твърда скала и е запазила отлично тези отпечатъци от листа на това растение. Това растение, присъствието му там преди 30 милиона години на нас ни говори, че тогава е имало тропически климат, който в момента, разбира се, не наблюдаваме на нашата територия. Тоест преди 30 милиона години със сигурност тук е било страшно топло и много по-влажно. Било е точно както в Карибите в момента. Сухите научни факти са неоспорими. Климатични промени са съпътствали живота на нашата планета постоянно. И най-любопитното е, че периоди на застудяване и затопляне се редуват. Имало е големи студове, а след тях повишаване на температурата с 15-20 градуса. И освен това, тези явления са подчинени на една цикличност. Тенденцията, която се наблюдава всъщност, е към повишаване на температурите. В голяма степен това е естествена тенденция, която се дължи на цикличността. Всъщност, за да го демонстрирам, мога да ви кажа един случай, който е ясен вече и е наблюдаван. От учените изяснени са обстоятелствата покрай него. Това е така нареченото затопляне, което се е случило през средновековието, някъде между 12 и 14 век. Имало е голямо топене на ледниците, което наблюдаваме в момента в Гренландия и в ледниковите шапки на Южния и Северния полюс. Тогава обаче не е имало индустриална революция, да я наречем. Хората не са използвали толкова фосилни горива, но въпреки това се е случило такова затопляне. Причините са били, разбира се, много. Най-вероятно става въпрос за изригване на вулкани, което е естествен процес. И тези вулкани са предизвикали някакви такива промени в климата. След това затопляне обаче, между 16 и 19 век следва така наречения малък ледников период, в който имаме много силно застудяване. Силно, не чак ледници образувани, както е истинския ледников период. Например, Темза е замръзнала, което в днешно време е немислимо и няма как да се види. Това всичкото са някакви естествени процеси, които без наместа на човека са се случили. Така че е логично сега да наблюдаваме също такова обратно явление. След малкия ледников период да се наблюдава пак затопляне. Възстановяването на климатичната картина на базата на вкаменелости на растения е неоспоримо доказателство за това какво се е случвало на нашата планета. Чрез тях научаваме за природните явления преди милиони години. За мен предизвикателството е да обясня на хората ясно и разбираемо, че всъщност това е естествен процес. Единственото, което могат да направят в случая, е да се подготвят за това, което следва, а не постоянно да се тормозят от факта, че са причинили по някакъв начин глобално затопляне или някаква друга климатична промяна. Светът ще оцелее. Любима фраза на Дъглас Адамс. Земята е достатъчно голяма да се грижи сама за себе си. Въпросът е дали ние ще сме тук да видим как ще оцелее. Професор Веселин Александров е метеоролог. Участва активно в изработването на европейските стратегии за климатичните промени. Изработва климатични сценарии и така предвижда какво ще бъде времето след месец, година или столетие. През последните близо 15 години температурата на въздуха се повишава на територията на България. Всяка една от изминалите години, дори и предишна, когато беше тотална зима и много студена, температурата на въздуха през изминалата 2012 година е с 1,2 по-висока от нормата за 1961-1990 година, когато
е климатичната норма съгласно Световната метеорологична организация. Другото нещо, което искам да отбележа, е, че има повишение на честотата на различни метеорологични явления. Проливни дъждове, суши, горски пожари, свлачища, нещо, което не е било през, да речем, първата половина на 20 век. Всъщност, не толкова екстремните климатични явления, а промяната на тяхната честота тревожат метеоролозите. Като цяло, през последното десетилетие валежите намаляват, но ставаме свидетели на порои, които продължават с дни. Мнозина с болка си спомнят за наводненията през 2005-2007 година. Тогава водата причини не само материални загуби, но имаше и човешки жертви. Това, което е важно в момента, е парникови ефект следствие на човешката дейност. На този етап не може да се каже колко процента е влиянието на човешкия фактор и колко процента е на природния фактор. В научните среди съществуват противоположни теории. Някои говорят дори за предстоящо глобално застудяване и нова ледникова епоха. Всичко обаче е с голямо ако. Какво ще се случи, ако ни сполети някакъв катаклизъм през следващите 100 години? Да ни удари метеорит, да речем. Могат да се появят и вулканични дейности, които да намалят ефекта от глобалното затопляне. Това обаче е много далечен период. Спорни са и зависимостите между явленията. Например, ако на екватора температурата се повиши с 0,2 от градуса, не е ясно на Северния полюс какви промени ще настъпят. Всички предположения се залагат в климатичните сценарии, а те са от ключово значение за преодоляване на последствията от климатичните промени. Това, което ни очаква като климатичен сценарий, е повишение на температурата порядка 0,5-1,5 градуса Целзий през следващите 20 години. Проблемът е, че се очаква спадане на валежите през топлата част от годините, което малко или много ще бъде проблем. Европа, старият континент, е и най-уязвим от климатичните промени. От години тук се правят задълбочени наблюдения и анализи. Те са послужили за основа при изготвянето на Бялата книга за адаптиране спрямо измененията на климата. Така вече има политическа рамка и наръчник за действие в условията на все по-агресивни метеорологични явления. В нея се анализира целият житейски спектър – от качеството на въздуха, водата и храните, промените в биоразнообразието и начина ни на живот. Човешкото здраве е елемент от проучванията, а те са в две посоки – директно въздействие, това са физиологичните ефекти от горещината и студа, или косвено, чрез промяната на поведението на хората, миграция и желание за повече време прекарано на открито. Европа е загрижена от факта, че болестите и смъртните случаи, дължащи се на екстремната жега, се увеличават. Всяко повишаване на температурата с градус увеличава смъртността между 1 и 4%. Професор доктор Николай Цанков е председател на Българското дерматологично дружество, член на борда на Европейската академия по дерматология. Негови изследвания са основа за анализите в Бялата книга за адаптиране спрямо измененията на климата. Призивът му е: пазете се от слънцето, макар че носи много настроение. Глобалното затопляне е свързано главно с засилената слънчева радиация, както виждате, напоследък и в нашата страна, която е една изключително благоприятна от гледна точка на климат страна. Имахме 4 сезона, но вече и пролетта и есента се оттеглят и някак си имаме много дълго лято и много дълга зима. Разбира се, че има значение промените, които настъпват в кожата, а тях, както казах, те са от козметична гледна точка, да кажем, остаряването на кожата, а вече от медицинска гледна точка това е увеличаването на броя на злокачествените образования на кожата и особено на меланома малигнум, чието брой расте не само в нашата страна, а във всички, най-вече южни страни.
Специалистите изследват в дълбочина промените, които настъпват в човешкия организъм вследствие на по-високите температури. Един от изводите е, че както цялата жива материя на планетата се променя и адаптира към околната среда, това се случва и с човешкия организъм. Нашия човешки живот е много кратък, но в рамките на 2 или 3 човешки живота неминуемо ще настъпат изменения, включително и в носителите на наследствеността на нашите гени, защото фототоксичните реакции, примерно, които се разиграват в един организъм и на ниво клетка при прекомерно слънчево облъчване, не могат да не достигнат до там. Елементът време е от съществена важност за земеделските стопани. Една градушка или продължителна суша могат да съсипят реколтата. По-дълго застудяване през пролетта да унищожи цвета на плодните дръвчета. Метеорологичното време е това, което се случва в момента, а климатът отразява един доста по-дълъг период от поне 30 години. Точно той задава тенденциите за развитие на селското стопанство. Специалистите са установили, че за нашата страна все по-сериозни стават проблемите с сушата и засоляването на почвата. Най-уязвими са източна България, крайбрежните райони на Дунав и поречието на Струма. Професор Снежана Дончева е директор на Института по физиология на растенията и генетика при Българската академия на науките. Усилията на научния колектив на института са насочени към провеждане на фундаментални и приложни изследвания в областта на растителната биология, които да решат глобалните проблеми с изхранването в условията на засилващи се неблагоприятни климатични промени. Нашия институт участва в един така голям консорциум, който е създаден на територията на Европа от 34 много така научни колективи с международна известност, които работят по един много мащабен проект. Целта на този проект е да се направи оценка на влиянието на глобалното затопляне, на интензитета на валежите към основните замърсители в околната среда. Това са емисиите въглероден двуокис, азотен оксид, метан и взаимодействието в същото време с увеличените концентрации на озона. Глобалното затопляне води до увеличаване концентрациите на озона в тропосферата, които имат неблагоприятен ефект. Очаква се да се получат едни база данни, които да изградат нови европейски политики, които по някакъв начин да смекчат ефекта на климатичните промени и същевременно и замърсяването. Ние искаме да идентифицираме гените, които са отговорни за повишаване толерантността на растенията към засушаване. Тези данни, които се получат, бъдат изключително ценни, за да можем чрез различни генетични манипулации да създадем вече нови растителни форми с повишена сухоустойчивост. Ние получихме и вече има интерес към тях нови сухоустойчиви линии слънчоглед. Тези нови растителни форми вече ние ги експериментираме на полето, изпробваме ги, значи това е един дългогодишен труд. Искам категорично да ви да заявя, че в института не се използват генно модифицирани организми при създаването на новите сортове. Архитект Стелияна Атанасова е експерт на ООН, член на Комисията Визия и стратегия на Международния съюз на архитектите, автор на градоустройствени планове, проекти и изпълнение на жилищни и бизнес сгради в България, Италия, Германия и Швейцария. Архитект, който търси облика на съвременната сграда, която да функционира като самостоятелен организъм. Ролята на архитекта е изключително важна. Това е преди всичко да се намали негативното влияние на климатичните промени, да се използват рационално природните ресурси и енергия, да се намалят вредните емисии. В началото на миналия век градското планиране е било подчинено на природните дадености. София, например, е разположена между две планини и в низината минават естествени течения.
Затова строежът на всяка сграда преди столетие е съобразяван с тях. Имало е въздушни коридори и естествено проветряване на града. Сега свръхурбанизацията ги е унищожила и се е получил ефекта на топлинен остров. Всяка сграда генерира топлина, която съответно отдава в околното пространство. Този ефект може да повиши специфичната градска температура с цели 3 градуса. Това предполага планировката на градовете да бъде по такъв начин направена, съобразена с слънчевата ориентация, с ветровете, с зелената система на градовете, които са белите дробове на градовете. Всичко това е с цел да се създаде една екологично чиста и здравословна среда. Има два големи проблема. Единият е, че тези нови материали, нови технологии, използване на дъждовни води, използване на слънчева енергия, съвсем екологично чисти нови материали, всичко това е и по-скъпо. Втория голям проблем е, когато се направи проекта, той трябва много строго да се контролира по време на реализацията му. Например, във всички проекти има заложен по закон процент за озеленяване. При реализацията обаче контролните органи не обръщат особено внимание на озеленяването около сградата, а то създава микроклимата в един град. То е елемент на борбата с климатичните промени. Енергопотреблението в сградите също е от съществено значение за намаляване на климатичния натиск. За съжаление, по-скоро в графата изключения са сградите, които могат да се похвалят с нисък разход на енергия. През март 2013 година бяха приети и поправки в Закона за енергийната ефективност. Предстои разработване на национален план за увеличаване броя на сградите с близо до нулевото потребление на енергия. И тук, освен качествената топлоизолация, използването на соларни и фотоволтаични инсталации, все по-често се говори за елиминиране на климатиците за сметка на централната вентилация. Целта при проектирането на една сграда на бъдещето и съвременна сграда е тя да действа като самостоятелен организъм. Цветан Симеонов е студент по метеорология. Един от първите българи, специализирали модерната специалност икономика на климата. Според него най-важното е да се намери баланса между икономиката и опазването на природата. Преди време хората не са имали метеоролози и са разчитали на природата да им каже кога ще настъпи пролетта, кога ще настъпи лятото. Един такъв знак можем да използваме в събуждането на божите кравички. Те са точен знак за това, че зимата е приключила и настъпва трайно затопляне. Съвременните хора обаче също се интересуват от прогнозите за времето. И не само за това, за да знаят дали ще вали или дали няма да вали, но и за да знаят по какъв начин да подготвят собствения си джоб за настъпващите моменти. Икономиката на климата е нова дисциплина, която се занимава с климата и неговото отражение върху парите ни. Според специалистите, всичко може да се планира и то да бъде в полза както на отделния човек, така и за опазване на планетата Земя. Икономиката на климата изследва промените в климата като влияние върху икономическата система. Изготвят се модели как да се стимулират зелените технологии. Търсят се механизми за намаляване на вредните производства. Обсъждат се възможности за въвеждане на зелен данък, както и бонуси за развитие на алтернативните източници на енергия. Основната парадигма, която се застъпва в икономиката на климата е, че съществува глобално затопляне и че човекът е със съществен принос за това нещо. Предполага се, че при намаляне на горивата ще може да се намали приносът на човека към увеличаването на температурите на Земята. Ние сме една малка част от цялата тази климатична система и трябва да се приспособиме към Земята, а не да караме Земята да се приспособява към нас. За да накараме хората да намалят вредните емисии, трябва да се измислят икономически параметри, които да ги спират да използват горива. Такива механизми вече са намерени. Например, подписан е още 1995 година протокола за Киото,
който ограничава развитите страни в потреблението им на горива и емисиите въглероден диоксид. Това има съществено влияние върху икономиките на дадените страни, защото всяка една от икономиките по този начин трябва да развива своите зелени източници на енергия. Съвременният човек обаче трудно разчита знаците на природата. Той се е отделил от нея и все повече я наблюдава като нещо, което е далеч от ежедневието му. Всъщност, природата ни казва много повече, отколкото можем да разберем. Преди няколко години международен екип изследва в Кувейт корелацията климатици, здраве, бюджет. Резултатът: само 4 години са достатъчни, за да привикне човек към живот с климатик, а това несъмнено означава енергия, а енергията е ресурси и пари. Трябва да се намери баланс между двете неща. Дали ще се развиваме икономически и дали ще съхраняваме природата. Ивайло Славов е физик, който изработва прогнози за времето. Без да подценява ролята на човека като виновник за повишаване на температурите, той смята, че глобалното затопляне е по-скоро естествен процес, защото Земята и нейната климатична система минават през естествени цикли. Намираме се на връх Ботев и въпреки, че пролета вече е настъпила, това по нищо не личи все още тук. През последния половин час, откакто снимаме, времето тук неколкократно се промени. Промени се скоростта и посоката на вятъра, видимостта и количеството на облачността и може би докато снимаме, те ще се променят още веднъж. Намираме се тук, защото тук промените във времето и в климата, респективно, се усещат много добре, като на планински връх. Тук сме пред метеорологичната станция, която подава данни ежедневно за националния и международния метеорологичен обмен. Настоящата научна парадигма, изразена в последния доклад на Международната комисия по промените в климата към ООН, казва, че с 90% сигурност причината за това последно затопляне, за което говорим, е човешката дейност. Аз тук не съм склонен съвсем да се съглася. Мисля, че Земята и нейната климатична система преминават през толкова много естествени цикли, че тяхната роля е, ако не е доста по-голяма, поне е съизмерима с тази на човека. Според мен е и малко по-голяма. Земята минава през доста цикли, като астрономическо тяло, влияе и слънчевата активност, влияе и цикъла на орбитата на Земята, 96 400 години са неговите периоди. Кога тя е по-близка до кръг или по-близка до елипса, т.е. колко е сплесната. Има и непериодични астрономически фактори, които влияят. Това са астероиди или някакви други тела, които могат да паднат на Земята. Изригването на вулканите, които също дават своя дял. Така че всичките тези процеси, периодични или апериодични, наслагвайки се, образуват точно циклите, през които преминава земния климат. Истина е, че времето е станало неизменна част от живота ни. Не просто за да преценим как да се облечем, а и в много по-широк смисъл. Метеорологичното време направлява финансовите разходи на домакинствата и държавите, но и все по-осезаемо приканва към нов поведенчески модел. Човека по принцип се влияе от времето. Някои хора се влияят повече, други не толкова. Тези, които се влияят много по-силно, се наричат метеопати. На тях времето им влияе така доста сериозно. Да кажем, че човека е приспособимо животно, но тук въпросът е дали вече не сме доста далеч отишли от природата. С всичките удобства и добри неща в бита, които сме си осигурили. Дали не сме се отдалечили доста, особено хората, които живеем в градовете. Защото природата намира начин да ни чукне по носа, когато се мислим, че можем да контролираме всичко. Дали с някой по-така студен период или много жега, или с нещо по-драстично, с някое бедствие или катаклизъм.
Населението на Земята вече надхвърля 7 милиарда. Като че ли така наречената зелена планета започва да се задъхва. Ежедневно всеки от нас черпи под някаква форма от нейните недра. До кога? Човекът е творение на природата, а тя е изключително крехка. Оказва се, че животът на нашия дом, наречен Земя, е в нашите ръце. И без да пренебрегваме различните теории и хипотези, си заслужава да се замислим за утрешния ден.